Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, а това е четвърти епизод на The Evil Within, The Consequence DLC-то. Продължаваме напред, драги зрители. Тук имаме брадвини. Къде е красавеца обаче, е големия въпрос. На къде ще тръгне? От коя страна на масата ще тръгнеш, приятелче мое? Опа! Така... Е, той ме видя ли ме? Не мога ли да го убия, бе? Чакайте. Мога ли да влезна тук? О, контрол! Дали влезнахме достатъчно бързо? Тишина, драги зрители! Сега филма е, че аз не знам той влезна ли или не влезна. Но аз излизам. Мали! Постана тука, бе! Те дойдоха целия китайски народ тука, бе! Ей, не мога да излезем от тука никога. Айде, дай тази брадва! Айде, брадът! Оу! Вземи си, приятелче! Сега трябва да вземе другата брадва. За да има клацини и на другия симпатяга. Важното е, че знаеме, че имаме механизъм за бягство. Че мога да се скрием в шкафчетата. Там да си смениме гащите. Ето го Лесли. Там нещо се направя. Ела тук, бе, приятел. Така. Има ли още изроди тук или съм готов? Дайте да палиме картинката. Че тук става много забъркано. Немай да не ми запалиш бретона, печага. Че специално съм си бил на фризьор. Holy shit! Много ясно, че можем да ме мацка. Защо много Tanks армия тук мога да направим всичко, разбираш ли го това? Какви сте? Защо си тресе всичко, бе? Опа! Staff only въртичка ли? Тук предполагаме Dead End. А, не е Dead End. Чакайте тогава да видим Staff only въртичката. Тук сигурно ще намерим някакви гащи за смяна. Да остане тук, бе? Тук ни трябва числа. Къде са числата? Петнайсе. Добре, синото е 15. Пералната колко е? Чакайте да видим другите. Виждате ли числа някъде? 15 е синото, червеното е 23, това е 4. 15... О, аз няма да ги запомня. Но аз мога постепенно да ги правя. Как да сменям? Не бе. Какво става? Mouse move. Аха. Синото ли беше 15? А това май беше 4. Така, чакайте сега. Да проверим, че 15 е синото. Това беше 4. И какво беше последното? Какво стана тук? И 23. Де да видим. Оу, yes, baby! Събираме си някакви неща тук, които... Не знам дали ще ни свършат работа, но... Що не? Що можем? Да влезнем в стая пълна с перални и да си вземем лище. Вземаме го. Да видим сега на къде отиде Лесли. Скок под скок, Кидман, че е. На къде трябваме тук, бе? Какво остава тук, бе? Чакайте да си вземем това. Мога да си пуснем музичка. Много се радвам.
цяло музички не да се пускам. Котери! Тук ще имаме сейфче ли? Браво! Тук е накъде правилният път точно? Към сейва? Или сейва е само... спирк, да. Добре, сейф. А, много студено нещо стана, бе. Зима идва. Трябва да вадим пловерите. Стой, стой, стой. Адриана беше преди малко тук до мене. Ама се махна нещо. Така. Да видим какво става напред, драги зрители. Това DLC е доста интересно. Има още едно DLC, реално. Оооо, взривини! Как сте ме, момчета? Я? Що не се взривите и двамата? Защото не можем. Ей, то тук има още ли? Това не мога да щупиме. Добре. Значи трябва да има елегантното минаване с точката покрай взрив. Хапвай си, моето момче. Няма да те закачам. Опа, ти къде изтръгнал, бе? Ти на къде изтръгнал, бе? Айде, тръгва обратно. Тръгва обратно. А, така. А той някакво супер бързо се връща. О, не. Чакайте са. Мали! А тук освен всичко и някой ме вижда. Това трябва да го преместя. Аз не вдигам ли супер много шум така? Леко. Леко. Момчета, без напрежение. Тук ли трябва да дойда? Не. Не трябва да дойда тук, може би нещо ми трябва. Какво ми трябва обаче? А какво е това? Мога да видим вътре какво става. Заключваме. Така, нещо трябва да има още някъде. Трябва да направим още нещо, драги. Това стана дълго, бе. Дори не разбрах. Къде беше това и аз къде бях? Но сега ще разберем отново. Та бутилка този път няма да изхъбявам. Значи. Оу, е там трябва да отидем. Леле, ние колко пъти имаме. Трябва там да отидем да вземем нещо. Аз исках по-бързата процедура. Ма няма как да стане. Добре, къде е то, където идваше насам? А така, приятел, че ела насам. Никол. Аз па Никол. Знам защо иска да кажа Никол Кидман, но тя е Джуди Кидман, какво беше? А как да влезна там, бе, печали? О, там имаме такова, ясно, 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 ясно. Пи-бу-бум. Влизаме си тук с бутилка, вино в ръка. За да вземем сигурно някакъв кейкарт. Оле-ле, не знам друга. Те отиват на там, нали? Къде беше това? Това беше някъде тук в дъното. Ето го. Бързо, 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 бързо. Хотел кейкарт. Е, това ни е играта. Чао, довиждане, мерси, момчета. Беше ми много приятно тук. Да се поблъскам в някакви трупове. Ти що си вътре, бе? Ти що влезе там, бе? Да останам тук, бе.
Що всички отидат там, момчета? Аз също отивам там. Тук имаше бутилка. Дай ми бутилка. Бързо. Бързо ми дай бутилката. Това е. Леко. Елегантно. Добре, ние как ще стигнем това? До това място, като има тук 6000 изрода. То само да не реши да се тръгва или да дойде някой отзад. Можем... А, можем да му отвлечем вниманието, знаете. Метно е... Бързо. Бързо! Така, чакайте сега тука. Къде е това? Няма го. Само да не се появи пак от нищото. Айде картата. Oh yes, baby. Довиждане. Бахиню? Във времето го е, моето момче. Как е? Хапваме нещо. Драги зрители. Какво? Някакъв модел алокнахме. Това е явно някакъв... Някакъв секрет в играта, който намери. Добре. Супер. Правим го. Е, го лес ли бе? Чакайте сега тук, кой знае какво ще стане. О, дега, чудо е моето момиче. Отда тук бе! Защо изнъж се нацапа това? Уля-ля! Добре, чакайте сега. Тук явно пак трябва да ги изтребваме. Виждам брадвини тук. Взимам брадвини. Изродите, къде са? Тихо, печаля. Стана много страшно. Тук стана... Стана много страшно, защото няма къде да се скрием. Или има... Има... Хоп-хоп. Гледаш ли ме? А? Мога ме гледаш колкото искаш, печага. Чакай сега да стане по-спокойно само. А така, обръщаме се, моето момче. Много хубави зелени очи. Много ми харесваш. Айде! Айде, красавица! Зелените очи обаче не ти помогнат. Съжалявам. Така... Сега, остана само един. От това, което видях аз. И там... Дали ще свършим работата? Без оня да ни пипне. Кляк. Още ли трябва? О, може би има още една картина на Рубик. Да, виждате ли, там има някакво... Такова, под където трябва да минем май в някакво съседно помещение. Лили, какво стана тук? Я да погледнем.
Чакай, защо излизаш, бе? Добре. А то как ще го убиеме са? Или ще стискаме палци, той да се обърне на другата страна. И ние да си свършим работата. Докато той не ни гледа. Да си изпикаеме, докато е с гръб към нас, демек. Дай. Браво. Бързо, близи вътре в... Не знам как се казва това. Още картини ли, бе? Чакайте сега да видим какво става. Къде отиде Лесли? Къде отиде Мас? Излизаме. Тук нямаме шкаф. Викам някой. Как го убиваме то? О, мага. То не мога да го убиваме са. Трябва ми братва. Виждат бели братва. Аз лесно ще се скрия от то. Защото тия не могат да влезнат. Не са достигнали левела, в който влизат шкафчета. О! Мани тия да не са достигнали левела. Чакай. Не! О, бе, ако не се бях измърш, аз ти... Дай. Няма никой тук, май. Постана, защо спря това? Омага, той идва. Омага, не идва. Сестра му на Рубик и тя се намеси. Лесли, какво става? О, добре. Майстрела беше качествен. Всичко е наред, печага. Всичко е наред, не се притесняй. I hope. И тя не знае какво ще стане, и аз не знам какво ще стане. Not safe. Hurry, this way. Давай, изчезваме, съгласен съм, бързо. Is it over? Какво беше това там? Чакай малко. Какво е това? Fire extinguisher. Еми не, няма да ни трябва пожарогасител. Много плахо да отваряме тази врата, бе. I hope that bastard doesn't come back. For your sake, Leslie. А дано. И на мене без Рубик ми е доста по-добре. Адриан, ти си ми стръскал. И излизаме навънка ли, бе? Най-накрая. Това го имаше самата игра, само че тя искаше да го убива тука. Ние се появихме с Себастиан. Leslie can go home. Can take the train all the way home. No, Leslie. Not today. You'll protect me? Yes. That's my job. Good. When I get home, they'll be surprised. Oh. Oh. Всичко спря. И дъжда спря. It's not your fault. Е, не го убивай, са... Stop. You're making a terrible mistake. You don't understand. То, нали искаш да го... You don't know what he'll become. We know exactly what he'll become. Фанс, that's why we need him. You don't understand what Рубик is after. Рубик is a corpse. He's after Leslie. And so are we. And you're more afraid of him than us? Don't patronize me. I have orders. But I can't let him have this boy.
Leslie is the only one who can... Don't do it! Джошуа пак ли го убихме? Не, то Джошуа го убиваме вече за втори път в тия DLC. Много е запъркан, аз наистина не знам какво става. Просто тук, бе. Здрасти. Маци, сега ме, че стана напрегнато тук. Преди мен нещо ми стана много студено. Доста интересно DLC-то. Дава много различен поглед на нещата и още допълнителна информация. Защото да идва един и без това е доста объркана работата. А ние сейваме, за да мога да имаме сейв са, за да мога да сейваме след като сейваме за сейва, да има сейв на аутосейва след сейва. Ото определено се превръща в Руик. Shit. He's too far gone. I've got to stop him. Омега. И с тия изроди сега, какво правим? Обръща се на другата страна. Тук видях... Не. Тук някъде видях Брадва между другото, но къде видях? От по-високо някакси, като бяхме. Това много пичи, бе. Не да пичиш толкова много. Виж тук къде мога да отиде, май. О, ето е брадвата, знай си, че видях брадва. Така, имаме брадва. Имаме и такова. Това дали ще свърши работа? Тук има 6 брадва. О, чакай. Само ми кажа, че и там има някой. Тук някаква бутилка няма ли? Ти шо не тръгаш някъде на там? Ако мога да провериме трета стая, господине. Ама има и друг вариант, приятел. И той е много сигурен. Той си казва хъц. По-бързо отвари, по-бързо отвари. По-бързо отвари, чуваш ли? Там да отваряш по-бързо, отвари по-бързо. И тук започна всичко да е. Само... С този фенер ще превземем света. Така прозвуча това в моите уши. О! Чакай малко, бе. Що сме в някаква морга изведнъж? Тук имаме сейв за сейва. За преди сейва да има сейв след сейва. Тук мога ли да влезна? Само не искам в найлони да се блъскам толкова тежко. Все едно се блъскам в някакви стени. Как се качи Лесли горе, там нещо свети. О! Той изтрещял малко. After what you did to him, now all of this is just conjecture. But it's as if Ruben's consciousness remains trapped inside Stem and is attacking anyone attempting to enter. This is inexcusable. We need to get around this. We can't have come all this way for nothing. Ruvik. He was in Stem all along. Да. Well, he's not gonna get me.
търси тяло като че ли, какво така ли? Смисъл иска, затова иска да... А! Асансьора е тука, бе. Защото то огън, нали каза, Рувик е a corpse, демек се, но е, тя, е, е труп. И иска да вземе тялото на Лесли. He became catatonic after a traumatic experience as a child. His family was murdered in front of him. The data would suggest that brainwave synchronization with Ruben correlates to specific trauma. In this case, Ruben's own loss. Разбирате ли? This will not do. We need something else at the core. Има общо в мозъка им травмата, че и двамата са загубили семейството си. Тук им чуш, че мога да взема нещо, ама не мога да взема нищо. А, обаче можеш нещо да натисна. А мога се скрия, омага. Мислях, че мога да натисна нещо. Но искам да натискам някакви неща. Всичко нали ти е дигно? Какво е това? N388 или не? Това остана дълго, а? И защо е тази напрегната музика? Все едно всеки момент някой ще дойде и ще ми иска 5 лева. Какво е това? We need someone rational inside step. А това са тия баните. Макет на баните с бойлер. Чакай! По-скоро! Виждате ли ги? Тук всички се къпеме и тук са ни 4 бойлера, с които се отопляваме. Някакво масово къпане. Какво стане така изведнъж? Какъв е тоя пушек? Това не ми изглежда много добре. Здравейте, момчета. Накъде отива пушка насам? Тук става много гнусно. То от тук започна всичко. От тук започнахме с... Себастиан. Драги зрители, мисля това да бъде всичко за този епизод на DLC-то. Аз си мисля, че ще свършим, но явно няма да свършим скоро. Така че ако ви е харесало видеото, сметнете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.